Няма по-строг съдия от собственото ти детство. Понякога, когато включа камерата, усещам как въздуха зад гърба ми се променя. Там стои той, малкият ми аз. Не е призрак, не е спомен. Това е един войник на времето. Изпратен да види дали мъжът, в който се е превърнал, е достоен за мечтите му. Стои изправен, с онзи чист поглед, който не познава нито срам, нито компромис. И ме гледа така, сякаш държа последната искрица от бъдещето му. Качвам видеото и усещам как светът отихва, а той прави крачка напред. Като че ли проверява дали легендата, в която е вярвал, че ще се превърна, е още жива. И ако понякога звуча сурово, то е защото отговарям пред свидетел, който никога няма да порасне достатъчно, за да ми пусти слабостта. Той е тук и сега. Всира се в мен като последният пазител на нашата история. И аз ще продължа, защото никой мъж няма право да предаде детето, което обещал, че ще стане герой.